Бях ви обещал апартамент номер 2 в полигона. Ето го и него. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. И ви бях споменал, че ще има разни изненади. Разбира се, синьото за всеки един от вас не е изненада. Ползвам го много в интериори, но тук е доста агресивно като нюанс. И все пак, да не говоря много за продуктите, които използваме, нека да ви покажа апартамент номер 2 в квартал Полигона, който завършихме през програмата ми за инвеститорски контрол. Като стратегията тук, която ползваме, е Fix and Flip. Купен, ремонтиран и излиза на пазара. И най-вероятно сте доста прецакани, защото ще ги видите чак когато се продадат тези имоти. Но нека да ви покажа в пълен блясък. Намираме се в входното антре, като тук отново сме заложили, както в другия апартамент, на настилка винилова, която е SPC и продължава в целия имот. Прави го доста по-уютен и доста по-просторен. Едно от важните неща за мен винаги е в тези имоти е план Б. Варианта, в който този имот остава да се отдава под наем или се купува от някой, който иска да го отдава под наем. А за това сме заложили на виниловия под, така че да може да влизаме с мокрите обувки и на отровно синята мазилка, която реално ще издържи на цялото напрежение от наематели, хора, които влизат и не пазят чак толкова много. И дори да не издържи, дори да бъде нарушена, много лесно се поправя, тъй като все пак виждате каква е текстурата. Но нека да ви покажа едно от по-интересните неща, които има този имот, тъй като това е двустаен, по-новому, т.е. дневна с трапезария, кухня, спалня, баня, но имаме и едно допълнително помещение, което е мокрото и смятам, че ще бъде много полезно на бъдещите му ползватели. Намирам се пред Practice Mega, един от партньорите, с които работиме основно, когато става въпрос за доставки на много от суровините за нашите обекти. Ще видите да пазаруваме от тук санитария, облицовки, настилки, осветление и още много други неща. Това е място, което аз използвам. Елате да го видите с мен. Както правят инфлуенсърите при анбоксинг. Излишно да казвам, че ми е любимия модел при над 50 монтирани такива. Разбира се, ефтиния вентилатор винаги може да ми развали кефа с шума си. Но накратко. Намираме се в мокрото помещение, имаме предвидени изводи за пералня и сушилня. Това е филтъра на конденза на нашата мултисплит система, която сме монтирали, климатична, и от тази страна имаме двойка контакт. Един от другите плюсове е, че тук имаме достатъчно място за голям бойлер, като предвидените изводи, които са над вратата, позволяват да се сложи дори и 100 литров бойлер без никакъв проблем. Тук имаме гранитогрес на пода и ВПЦ панели на стените. И въпреки, че ще забележите, че най-вероятно някъде по снатките има по някое друго несъвършенство по ВПЦ-тата, причината е, че сме ползвали да ги лепим почти директно върху самата машинна мазилка, която е направил строителя. Едно от нещата, които добавихме преди да ги залепим, все пак е хидроизолация, така че ако тук има сериозен теч и сифона не смогва или тръгне се пробива към стените, хидрото да предпази. Останалата си част смятам, че може да бъде много добра допълнителна стая, в която да се съхраняват и други неща, освен пералнята и сушилнята. И когато става въпрос за мокрите помещения, нека да ви покажа банята, тъй като тя е в един доста комерциален вариант. Аз съм със смесени чувства към този вид плочки, но много хора ги харесват и тъй като апартамент е за продаване, все пак сме заложили на тях. Имаме гранитогрес серия Калаката, която е добре позната на всички, продава с от адски много магазини. Тук нашия модел е от Practice, като сме комбинирали традиционно с дървесна плочка. Това е една комбинация, която вече повече от 10 години се прави от много хора и може да видите и в ефтини, и в скъпи домове, като тук в този по-скоро среден клас апартамент сме заложили отново. Смятам, че това продължава да се харесва дори в 26-та година от доста клиенти. Но за банята имаме една много добра като размер душ сезона. Аз съм 1,98 и макар
малко по-ниско да стои самата разпънка на паравана. Тук ми е изключително комфортно и мога да я ползвам без никакви проблеми. Имаме хигиенен душ, както и тоалетна, които са доста добре разположени. И за тези от вас, които се притесняват дали тук ще има достатъчно място, мога да ви го демонстрирам дори с моя ръст. Да видите, че се събирам без абсолютно никакви проблеми. Имаме една хубава мивка с огледало, където може да се използва и като тоалетка, ако някоя дама реши. Доста сериозен проблем, както ви казах за тези от вас, които са гледали и предишното видео за другия имот в полигона. Този модел към момента е изчерпан и сте много прецакани. А аз ползвах за почти 30-40 имота такива шкафове. Така че да се надяваме практис скоро да имат отново. От банята се насочваме към дневната. Това е младежки апартамент. Виждате синьото, видяхте някои от акцентите в банята, но смятам, че дневната е мястото, което ще приютява всеки млад човек, който би се интересувал да живее в подобно жилище. И тук сме заложени на типично младежка стратегия. Имаме една много функционална и добра кухня, която от едната страна имаме зоната за съхранение, хладилник, миялна, шкаф за подмивката, шкафове за съхранение, както и зона за готвене. Мисля, че е напълно перфектно подредена кухнята, като се има предвид в какъв размер помещение работим. Един от плюсовете е, че докато подготвяте коктейли или правите нещо друго, може да се забавлявате с вашите гости, защото имаме една бар маса, която е с височината на кухнята, така че не само да се ползва като трапезна или бар маса, а да се ползва и като работен плод, ако някой иска да се развихри с готвенето. Стандартните маси са с около 20 см, 15 по-ниски, отколкото е нивото на кухнята, а баровете обикновено с около 20 см по-високи. Тук сме направили един хибриден среден вариант, така че това да работи и като остров към кухнята. Разбира се, имаме два бар стола, които все пак смятам, че пространството за тях е напълно достатъчно, прибират се напълно под самия бар и имаме място да седнем тук и да се забавляваме с нашите гости. А по отношение на зоната на дневната, разбира се, сме заложили на един много приятен диван, който е с размери 2,80 дължина и има функция сън и рако. И освен всичко друго е доста удобен, на крака е и може робота, който почиства всички помещения, да минава без проблеми отдолу под дивана. Срещу дивана едно от приятните неща, които направихме в този имот е заложихме на един декоративен камък, който е върху XPS основа. Има много интересна текстура и сме го светнали с това лето осветление, така че да придава един много приятен акцент в помещението. Мисля, че се получи добре като цялостна зона. И разбира се, все пак това е двустаен апартамент, все пак е младежки апартамент и се очаква, че най-вероятно някой ще седне и ще работи в този апартамент. Реших да добавя и работно място, т.е. заготовка за работно място. Не случайно не сме сложили тук плод или бюро, защото някои от хората биха предпочели електрическо повдигащо се, други биха предпочели фиксирано, а някои биха предпочели да имат повече свободно пространство и да не го ползват. Но, в крайна сметка, смятам, че помещението е напълно достатъчно за една двойка да го обитава, както и да посреща гости и може да се възползва и от приятната тераса, която имаме отвън, която е с гледка към Стара планина и може да приютява нашите гости. Много интересни истории се свършиха по време на ремонта. Много интересни проблеми имаше с тази конкретно дневна. Смятам, че се постарахме да решим максимално всичко в нея. И все пак в допълнителното видео обърнете внимание на финалната част, в която говоря за строителното изпълнение на този апартамент, защото има наистина пикантни истории. Не просто да обръщате внимание на мазилката на тавана, на декоративния камък или на нещо друго, ами на историите. И все пак, преди да свършим видеото, това е двустаен апартамент, има и спалня. Сега ще ви покажа и нея, тъй като там имаме една много интересна грешка, която допуснах по моя вина и всеки един би го видял веднага. Разнотонието между завесите и леглото. Леглото е в тюркоазената гама, пък завесите са турско-синьо, но случва се и на най-добрите да се допускат грешки в бързината. Буквално днес ги закичахме и разбрахме, че сме ги поръчали по погрешен начин. Но че завесите никога не са дилбрейкър. Намираме се в спалнята, която трябва да приюти някоя двойка потенциално или сам човек, който да живее тук. Заложили сме на зона с тоалетка. Имаме отново тапицирано бокс спринг легло от матраци Вики в много интересен цвят плат,
който е за мен лично много приятен, тюркоазен с бял меланж, стои много добре, много високо устойчив плат. Разбира се, имаме ракла отдолу за съхранение на доста продукти, които биха ни били необходими в по-редки ситуации, а не всеки ден. Леглото се отваря много лесно и затваря много лесно. Подходящо е да се ползва и от жени, така че ако имате нужда от допълнителен сторидж в помещение, не се притеснявайте да поръчате такива легла. Поддържат се много лесно и може да добавяте интересни екстри към тях, като например, както ние тук сме добавили, едно лед осветление. Гледате телевизия и искате да имате нещо амбиентно зад гърба си и да не ви дразни директно светлината, която е от телевизора. А тук, както виждате, сме добавили и лек димер. Все пак в спалнята имаме гардероб. Таваните са ни на 2,75 и сме добавили, разбира се, тотално усвояване на височината. Гардероба е на 2 см от тавана. Имаме много рафтове за съхранение, а от тази страна имаме и лост и чекмеджета на пълно изтегляне. Мисля, че гардероба ще бъде напълно достатъчен за една двойка. Без значение дали ще са просто наематели, които трябва да живеят една година, или хора, които искат да поживеят няколко години. Това помещение ще съхрани всичките им нужди. А сега продължаваме с интересни истории от този апартамент по време на покупката му, по време на ремонта му, как е построена сградата и дали успяхме да го продадем в срокове.